И аз сега да имаме, да кой е това кладенец? Това е кладенец, който е около 7-8 метра. Водата е росна, ледена. Надявам се вътре да има една диня, обаче предполагам, че не се остави. Ей, една диня върна трябваше да сложим. Ето сега натискам тук и ще изпада вода. Оп! Опа! Ето, идва водата. Иде. То иде. Много тежко тежко. ли? Помагай. Тежко, не пази кладенец, ей. Помагай. Ето я, спасителната течност. Всички сме спасени. Как сега да си Сега трябва да сложиш към животните. Те няма какво да пият. Това вярно е за животните да пият от тази гума. Ами да. Чакайте, че това е тежка. Това има специално така оприло, така. Аз съм свикнал да по 100 Аз грама яд. мисля гичаните да ги карат като за Опа! атракция. Ето сега тече водата като на водопад. Сега кой се маскира като много беда? Сега кой ще Айде пие? да го пи. Готово. Няма как ще пия. Това не е за пиене. Готово. Свършихме работа. Добре, там минерална вода какво прави в Само ръката? това не съм. Разваляш кадъра, тук яма. Кой му се пие вода? Само А. крави. Мишо е сериозен днес. Виж, ай стегли ще кофа вода, бе. Мишо, само дърва и вода. Виж, вече се разсърдил нещо. Аби го е ядосал. Добре, айде. Айде, край. Айде. Приключваме Е, тук с- снимай. Я да ми къде закачаш. Там ли седеш, кофта? Това е за нови пътничета. М, Жадно. Оп, Добре, Да живеем да пием това тук, да. готово. добре, И сега трябва да покриеме кладенеца. да. Да не падне някое животно вътре. Готово. Ай. Ей, верно да не падне, бе. М, Те затова се го слушат. Добре. Браво, бачка. Е. Айде.